Пред Казанлъчани кметът Галина Стоянова отчете изпълнението на програмата за управление на община Казанлък за периода 2011-2015 година. Преди 4 години ми дадохте доверието си, а аз поех ангажимента пред вас, община Казанлък, да бъде в добри ръце. За мен и за моя екип това означава огромна отговорност и здрава работа. С строг контрол, с ясна програма, с видими резултати в нашите градове и села, каза Галина Стоянова. Не баксахме много от пропуснатите ползи за община Казанлък, независимо от последствията от грешни решения в миналото и липсата на свободен финансов ресурс поради наследените стари задължения. Наложихме уверено темпо на развитие и днес общината не може да се позволи забавене. Утроихме бюджета на община Казанлък за спечелените европейски проекти. Над 109 милиона лева безвъзмездни европейски средства вложихме за изпълнението им. С амбициозни проекти, с хъс и с концентрация на цели и средства се включихме и в следващия подготовката на следващия програмен период. Показахме на нашите партньори, че в Казанлък работим открито и защитаваме всеки лев на съгражданите ни и Казанлък се развива с всяка измината година. В рамките на 4 годишния мандат са реконструирани 159 улици, общо около 330 000 квадратни километра в Казанлък и населените места. Извършена е цялостна реконструкция на 7 училища, 8 детски заведения, изцяло са обновени сградите на пожарната и болницата. Извършена е модернизация на пречиствателната станция. Изградени са нова претоварна станция и социални центрове в Казанлък. Постигнахме най-ниската безработица в общината – 4,9% с отговорност към бъдещето. Със системните инвестиции в парковете и градините работим за зелен и чист Казанлък. Това реално и видимо променя нашия град. Той става по-подреден, по-уютен и по-приветлив. С най-мащабната изложба на тракийското злато от долината на тракийските царе в Глубара, с реконструкцията на 3 нови тракийски могили, за първи път от десетилетия откриваме музей на фотографията, строим музей на розата. С определение на Казанлък за столица на новия туристически регион Долината на розите, включваме града в културния календар на света и поставяме пред нас казанлъчани туризма като обединяваща ни кауза. За всичко това стои екипна работа, позитивна енергия и любов към нашата община. По отношение на 4-те години на управлението на екипа на кмета Галина Стоянова, народният представител Нено Влайков, който присъства на представянето на отчета, коментира, че в лицето на Галина Стоянова Казанлък е намерил своя стопанин. През тези години аз съм свидетел на огромните усилия, на страхотния труд, който беше положен, за да може общината да тръгне напред. Галина Стоянова бе кмет на всички и не си е позволила политически пристрастия за тези 4 години, каза председателя на Общинския съвет Казанлък Николай Златанов. Трябва да знаете, че тя е идва първа и се тръгва последна с пълна чанта с документи. Най-вероятно ги разглежда вкъщи. На другия ден отново е първа. Не знам съпруга как я търпи. Кметът на община Павел Баня Станимир Радевски подчерта приноса на екипа на Галина Стоянова за подобряване жизнената среда в Казанлък. Емил Христов, председател на Общинския съвет на Стара Загора, определи стила на управлението на кмета Стоянова като почтен и интелигентен. Няма по-добро. Няма по-добро, се казва. Отстрани се вижда най-добре. Своето отношение към работата на екипа на кмета Галина Стоянова изразиха и дейци на културата и представители на различни институции в Казанлък.